Здравейте! Аз съм Антонета и отново днес искам да продължа с нашите приказки. Притчи от мъдреца. И нека сега да отворим книжката на някоя интересна страничка. И какво се пада тук в книжката? Доброто и изборът. Нищо не е добро или зло. Мисълта го прави такова. Уилям Шекспир. И така, приказката за днес е Вратата на рая. Веднъж един самурай отишъл при известен мъдрец и го попитал: Кажи, учителю, вярно ли е, че има ад и има рай? А кой си ти? Попитал учителят. Аз съм самурай. Ти си войник, възкликнал подигравателно мъдрецът. И кой те търпи във войската си в този вид, та ти имаш изражение на просяк. Чувайки тези обидни думи, самураят пламнал от гняв, инстинктивно хванал тръжката на своя меч. О, ти имаш и меч! Продължил да му се надсмива мъдрецът. Сигурно мечът ти е толкова тъп, че едва ли можеш да ми направиш нещо. Войникът се разгневил още повече, извадил меча си и замахнал към своя мъчител. Ето тук се отварят вратите на ада, казал мъдрецът. В този момент самураят осъзнал, че това е просто един урок и се почувствал пълно нищожество пред силата на духа и мъдростта на учителя си. Пребрал меча си и застанал в почтителен поклон. Простете ми, учителю. А тук се отварят вратите на рая. Завършил мъдрецът. Самураят му благодарил за ценния урок и от този ден станал негов ученик. Споделете с мен какво научихте от тази приказка тук отдолу в коментарите под това видео. Как с тази приказка ще подобрите дори мъничко вашия живот от тук нататък. До скоро! Споделете това видео с ваши приятели, с вашето семейство и се надявам наистина да научите поне един малък урок от тази приказка. До скоро!